Здравейте хора, аз съм Байван Циганина и днес съм с тази интелигентна персона. В момента я показвам. И играем в Сливен. Да, вярно бе. И да довършим мисълта. Играем в Сливен Црафт. Разреших се така. Разреших се. Моля те, виж, моля ти се. Моля те. Аз... Да вкали къде ще спи това DBX 12, ако влезе в сервера. Ето, давайте. Ето тук ни е мазето, така ска. Първо бяхме замислили тук, обаче се отказахме. И после видяхме още по-хубаво място. И изненада. Ето тук, в тази тъмна уличка ще стоим едно стъкалце. Тук гледаме. Аз вече ми трябва храна, ще взема малко храна от честа. Аз взех само една храна, бе, а не това, бе. О. Аз съм много жалък. Пуш прем този клип, ще говорим като ненормални. Аз нямам брони, Ое, дървото изгледа много яко с този текстчер пак. И меча. Меча някакъв малък, римски. Сега ще излезе от къщата да убия една крава. Убих я... нямам друг. Какво да направя? Да се радвам, че... Ето, това не е новата къща, забрави да я покажа. Не съм показал. Това не е букучалата къща, която купили за 250. Ето. Готино е. Само дето ни ограбиха няколко пъти и разрушаваха. Отзад това не е конюшната или там. Да. Тая краната загубена не се ли появи? Ако се чуете за кой говорим, няма разберете. Виж ги тука. Да ги убия ли? Добре. Сега ще го убиш. Аз ще да се изпика до едно дърво. Чеч, готово. Кой е това? О, хляб, супер. Имам храна. Моля те, не, моля ти се. Искам да го пробваш. Давай. О, на сърце и половина моста е. Я, къде е стрелата? Чакай се. И точно е в газа. Аз този клип няма го правя много дълъг, само ще какъв се лигаем. Ей, това ще... Аре бе, тази градина ще са мачка нещо. Виждате как ги мачкахме? Буклук. Искам вляза в къщата, искам вляза някакъв... О, чакай. Ей, бе, почти влязах. Бъгнах вратата, отворих я. Виж, гледай какво става. Виж. Аз съм в къщата. Не бе. Виж, ела през прозорецата последна. Не, право ще скача горе. На втория етаж. Аз му бъгнах вратата и влязах. Че май се щупих дабълто. Гледай. Ето, гледай. Виж. Ми покажа, че съм в къщата.
покажем... В момента... Ела на прозорчето. Щупих му прозореца. Ми показваме, че щупя прозореца. Ако искаш, после ще видиш клипа. Ами аз сега ти казвам, ето виж. Ти ми заби на едно място. Аз съм вътре в къщата. На втория етаж съм. Ти ми показва, че си долу. Я, искам да... Дай сега почна да го чупя аз. Не знаем на кой човек е. Не знаем на кой... Искам му изядах му тортата. Дай да му развалим градинката. Мен покажа, че е още здрава. Гачи и лога, ти покажем, че стоиш на едно място. Сега... Аз ме те чупя стълбите нагоре. О, сега сноумен има този човек. Искам му щупя сноумена. Добре, смятам всичко да е това за този много жалък. Аре,